Здравейте на всички! Днес искам да ви запозная с част архитектура, която е задължителна част от инвестиционния проект за получаване на разрешението за строеж. Какво трябва да съдържа тя, какво има вътре, сега ще разгледаме. Преди всичко искам да обясня, че част архитектура, както и всички останали части, трябва да бъдат задължително съгласувани от всеки един проектант по съответната част. Какво имам предвид? Проектант, който е разработил съответната част, я подписва и подпечатва на всеки един чертеж, както началната страница, така и на обяснителната записка. Освен него, всеки един проектант по част конструктивна, електро, ВиК, ОВК, който е работил по този проект, също я подписва. По този начин разбираме, че този проект е съгласуван от останалите части. Следва съдържание на проекта. След малко ще го разгледаме какво има вътре. Освен на съдържанието, всеки проект трябва да съдържа удостоверението за проектантска правоспособност, както и застраховката на проектанта, изработил проект. Обяснителната записка служи за да се запознаят строителя, възложителя, както и останалите участници в проектирането и строителството по-подробно с проекта. Какво значи този проект, за какво е, какво представлява, какви материали са заложени, какво точно е имал проектанта в предвид. Това, което не е написано в чертежите, трябва да бъде в обяснителната записка. В края на обяснителната записка задължително трябва да има застроените площи на съответния строеж и техническите показатели. Какво представляват застроените площи? В случая ние с колегите сме извадили застроената площ на всеки етаж и тъй като нашата сграда е двуфамилна, сме разделили сграда 1, сграда 2 по етажи. Всеки етаж с конкретна площ 405 квадрата, а застроената площ на двете сгради е 130,4 квадратни метра. Какво представлява застроената площ? Застроената площ представлява площта, която е по външните стени на сградата на първия етаж, а разгънатата застроена площ е на всичките сгради, сумарната им площ на всички етажи. Нашата площ на всички етажи, разгънатата застроена площ се е получила 405,6. Какво представляват техническите показатели? Застроена площ, разгъната застроена площ, коефициент на интензивност, плътност и озеленяване. Целта на проекта архитектура, освен всичкото, да докаже, че показателите на имота не са превишени с строителството на тази сграда. В случая ние правим една обикновена таблица, колегите може да правят по-различно, но целта е една и съща. Постигнатите и нормативните показатели. Винаги постигнатите показатели трябва да бъдат по-малко от нормативните, както сме го доказали и в тази таблица. В края на обяснителната записка проекта се подпечатва от архитекта по съответната част, както и всички проектанти, които са участвали в проектирането на дадена сграда. И сега, първият чертеж ситуация е петно. В случая имаме един парцел с така едно петно, но те са две сгради, които ще се правят ще се изпълняват на два етапа, етап 2. Както към всяка сграда ще има по две паркоместа, общо 4 места за паркиране. Задният двор. Едно от най-важните неща в чертеж ситуация е петното на застрояване. Да се покаже където трябва да бъде разположена нашата сграда и да не излиза извън това петно. Петното се взима от визата, която предварително трябва да си извадите от главния архитект на общината, в която ще се прави бъдещата сграда. Това е за чертеж ситуация. След това е разпределение на първия етаж. В разпределението на първия етаж естествено показваме разпределението на първия етаж, но проектите
в нашето бюро също така добавяме и разположението, което частично препокрива чертеж ситуация, но вече с доста повече информация, с доста повече размери, с дебелините на стените, с кота 0 и абсолютната кота 0 на нивото, на което е чертежа. На съществуващата сграда може да кажем следното. Входът е разположен, на едната сграда е от юг, а на другата е от север. С този маркер се показва на къде е севера. В чертеж ситуация задължително севера е нагоре, а във всички останали чертежи е където е удобно на архитекта, така е позиционира сградата, а севера го показва с този маркер. Тъй като сградите са симетрични, ще говорим само по по-удобната южна сграда. Влизаме пред входа, наляво е стълбището под високото рамо, тъй като трябва да разбирате стълбищата, които са с две рамене, едното тръгва и след това тръгва нагоре едно високо рамо, под него сме разположили тоалетната, за да спестиме максимално място. Тази стълба, тя не е типичната двураменна с площадка, а площадката между двете ramена е с стълби, които са скосени. По този начин се спестят малко квадратни метри от площа на сградата и най-вече от партерното ниво. Тъй като, както виждате, преди малко стана въпрос за техническите показатели. Тези технически показатели, тук ясно се вижда, че постигнатите показатели са 130,4, а нормативно изискуваните са 130,5. Т.е. с 1/10 само това, което не сме усвоили. И целта на този проект е да бъдат усвоени максимално, за да може да постигнем максимално голяма дневна и кухня с трапезария, максимално отворено пространство на първия етаж, за да може да бъде максимално комфортно на бъдещите обитатели. В случая сме постигнали антре 4,3, дневна кухня и трапезария, отвореното пространство, за което стана въпрос, 45,4 квадратни метра. Което не може да се каже, че е много голямо, но така е доста прилично пространство за тези три функции, които събира всекидневната. Освен това, имаме една открита веранда с пергола. Ние сме я показали, за нея не се изисква разрешение за строеж, но ние сме я показали в проекта. Задният двор на сградата също не е много голям, но това е градска. Трябва да разбирате, че това е градска къща, която мястото е ограничено. Тази къща ще бъде в град Банкя, между други жилищни сгради, на улица, която е асфалтирана с всички необходими комуникации, като ток, вода, канализация, интернет, газ и така нататък. Това е по този проект, по този чертеж. Преминаваме нататък. Втория етаж. Аналогично на първия етаж, тук вече не е толкова цветно, защото показваме къщата нагоре. Това не е било, както казах, задължително да го правим и на първия етаж, да показваме съседните парцели, но сме го направили. На този етаж основната идея е да покаже на кое ниво е. Винаги се показва кота с отстояние от кота 0. В случая 3,03 и абсолютна кота. В случая 607,73 кота на морската височина, абсолютна кота. Може да видим
По стълбището, като се качиме на втория етаж, пред нас има мокро помещение. След това са разположени две спални, като една е родителска спалня с санитарен възел, който има зона за душ, дрежник и изход към единствения балкон на къщата. От коридора също имаме достъп към балкона на къщата. Освен родителската спалня, има и една допълнителна спалня, която е 12,3, а родителската е 18 квадратни метра. Също показваме за строителните линии, оразмеряваме много подробно чертежа, за да може строителя лесно да се ориентира какво предстои да бъде построено. Отбелязваме на всеки от плановете, отбелязваме конструктивните елементи, ето така с штриховчица, и веднага може да видим кои са конструктивните елементи, т.е. кои стени са от стоманобетон, а кои не са, кои са от други материали. Преминаваме към следващия чертеж. Нашата сграда в случая е 3-етажна, съответно имаме 3 етажа, 3 разпределения. Третия етаж също виждаме стълбище, коридор, тоалетна, която обслужва трите спални, които са на етажа. Спалня 1 11,5, спалня 2 13,7 и спалня 3 10,9, която е на третия етаж. На третия етаж нямаме балкон. Този балкон се показва, тъй като е на долния етаж и се вижда просто отгоре. Стоманобетонните елементи показваме с штриховчица, останалите стени, прозорците, както отдолу прозорчните отвори и подпрозорчно. Във всеки един момент всеки собственик може да реши да смени обзавеждането, да размести спалните, масите, столовете и другите неща, но като базово обзавеждане всеки архитект е длъжен да го покаже, за да може да се види, че този проект може да функционира така, както тези помещения, дали са спални, дали са всекидневни, дали са кухни, могат да функционират в този вид, в който се предава проекта за разрешение за строеж. Естествено, ето тук сме прескочили на първия етаж всекидневната с кухня. Естествено, че и кухнята може да бъде разместена във всеки друг ъгъл или зона. Но това е свързано с преместване на вертикалите, които предварително се проектират щрангове, въздуховоди и така нататък. Електрическите захранвания за кухня, ВиК изводи за мивки. И имайте предвид, че когато искате да местите специална кухня, това е свързано с много повече разходи, тъй като всичките комуникации трябва да се преместят. Да не казвам, че вентилациите е доста по-сложно, тъй като те обикновено въртят вертикално и ако се местят в други, трябва да се понижават тавани или пак да се правят нови отвори в плочите, през които да излезнат тези вентилации към покрива. Затова обикновено там остава, защото, пак казвам, иначе би било много по-скъпо. Така, преминахме през плановете на етажите, сега предстои план покрив. Във всеки проект по част архитектура би следвало да има плана на покрива. В случая ние тук имаме типично плосък покрив с наклони към воронките. Този чертеж е необходим на строителя, когато прави замазките, да изпълни съответните наклони, да види как са проектирани, колко воронки са проектирани, да направи съответните изводи и да направи покрив, който е заложен, който отговаря на нормативните изисквания. Както виждате, тук са показани наклоните, показани са къде е предвидено да бъдат отведени.
алуминиевите обшивки по бордовете са показани. Това е всичко, което е необходимо за изпълнение на покрива на тази сграда. Или което се предвижда нормативно най-малкото, за да може да се изпълни тази сграда. Следващия чертеж е разреза. В случая имаме два разреза. Какво трябва да знаем за разреза? Първото нещо, откъде минава този разрез. Затова пак се връщаме на плановете на сградата. Примерно, на плана на първия етаж. На този план ние може да видим точно откъде минава разрез А и разрез ББ, както и посоката на разреза. Посоката в момента е нагоре спрямо мене и минава от тук. От това нещо може да видим и да се ориентираме лесно откъде минава. Тук виждаме стълбището на разреза, също видяхме, че разрезната линия минава през стълбището, така че лесно може да се ориентираме откъде минава разреза и какво трябва да се гледа на разреза. Информация, какви са настилките, къде са стоманобетонните, хоризонталните стоманобетонни елементи, има ли еркери, има ли балкони, какво през разрезната линия. Например, от разреза лесно може да видим какво е имал предвид проектанта, когато е фундирал, какви са обратните насипи. И какво виждаме тук? Има подложен бетон, битумна хидроизолация, геотекстил, фундаментна плоча, обратен насип, армирана бетонова настилка, топлоизолация, ето тук, изравнителна замазка и гранитогрес или пило. Това е детайла от фундирането до кота 0 готовия под. Това може да се види и по другите етажи, както и на покрива, какво точно има предвид проектанта, когато е проектирал тази сграда, как да бъде изпълнена. В разреза вече се появяват едни нови линии, които са ограничителни линии на застрояване. Тези линии се дърпат 5 линии, в случая на 5 метра и на 3 метра от имотните граници, пускат се от средна кота терен 10 метра и след това се прибират под ъгъл 45 градуса до максимално 4,50. Това е нормативно изискване по ЗУТ, за да може сградата да не засенчва съседните около нея сгради. Това нещо трябва да бъде показано освен на разрезите, най-вече и на фасадите, откъдето да се види, че сградата не е по-висока, отколкото се предвижда в общия устройствен план и в зоната, в която се строи дадената сграда. Както казах, освен разрез А, имаме разрез Б, той е аналогичен, въобще няма да го отварям и оттам нататък преминаваме към фасадите. Първо отваряме фасада запад, в случая тази фасада е откъм улицата. Както казах, 4 места, които са проектирани на ситуация и на плана на първия етаж. За фасадите е важно да знаем следните неща. Основните неща, които се показват, са материалите, които са предвидени по фасадите. В случая имаме минерална мазилка и облицовъчни тухли. Това е част от дизайна. Цветове на фасади категорично не са задължителни за получаването на разрешение за строеж. Ще могат да бъдат проектирани в последствие, но е силно препоръчително вие да си направите някакъв проект, който е екстериор и визуализация на бъдещата сграда, за да може вие да сте наясно какви точно материали и какво да използвате. В последствие
след като е направен проекта, вие може да промените само цветовете, но не и материалите, защото, както казах, те са описани в проекта. Тоест, ако вие искате да смените минералната мазилка на облицовъчни тухли или на окачена фасада, вие няма да можете, а ще трябва да се направят допълнителни проектни разработки, които се казват екзекутиви, за да може този обект да бъде въведен в експлоатация. Както казах, освен в фасадите, преди малко споменах и ограничителните линии на застрояване. В фасадите те задължително трябва да присъстват. Как се правят ограничителните линии на застрояване? Взимате средна кота на терен, средна проектна кота на терен. Тоест, ние имаме право да моделираме малко терена и това, което се получи след моделирането, дърпаме една права линия 10 метра, в случая за тази сграда, и след това линия по 45 градуса, която да ни покаже какъв обем имаме право да застроиме и да докажем, че нашата сграда, която сме проектирали, отговаря на тези изисквания. Това е, което е за фасадите. Ще разгъна само и другите фасади, за да видите, но абсолютно всичко това, което казах за тази фасада, се прилага и за останалите фасади. Така че действаме напред. Фасада север. Това е фасадата на северната сграда и входа от север. Тук се вижда как е обособен, стъпала, пак материали, линиите на застрояване. Виждаме, че нашата сграда изцяло попада в застроителния обем. И тук абсолютно всичко, което казах за предната фасада, абсолютно се припокрива. Тук новото се вижда пергола, която на онази фасада просто от гледната точка на онази фасада няма как да е видно, защото ние гледахме преди малко от тук, а тя се намира от другата страна на къщата. Осите показваме и едно от важните неща, които се гледа, прозорците, изискването за ниско застрояване да бъдат 85 см от котата на готовия плод на съответното ниво. Задължително се показват тези размери, за да не се окаже, че прозорците да бъдат по-ниско, отколкото би трябвало да бъдат. Винаги се показват така пунктирни линии, или поне ние при нас, на съответните нива, на които са котите на готовия плод, за да може ясно да се види къде точно е съответното ниво. Така ще отворим, както казах, фасада изток. Това е от другата страна, от към вътрешния двор. Вижда се тази дървена пергола, прозорци, застроителни линии. Всичко това, което казахме, важи и за другите фасади. Ще отворя само фасада юг, в който се явява и последния чертеж. Тук виждаме вече сграда, входа от към южната сграда, т.е. от другата страна. Това, което е важно да знаете за фасадите, е, че те не винаги са по 4. Тук са 4, защото сградата е много проста. Тя представлява буквално един правоъгълник. Но при по-сложните сгради, които имат много чупки, П-образна форма, Г-образна и така нататък, могат да се получат и повече фасади, тъй като има малки междинни фасади, които не се виждат, когато се погледне основно сградата отдалече. Те не се виждат, защото те са разположени вътре и ако сградата е сложна, има доста чупки, трябва да има и тези малки фасади. Но в общия случай, когато сградата е квадрат, правоъгълник или някоя по-проста форма, тя може да е неправилна, може да е трапецовидна и пак да си има 4 фасади. Показват се 4 фасади. Това е което за чертежите и като цяло за проекта. Както казах и преди, всеки чертеж се подпечатва и подписва от
подпечатва се от проектанта на съответната част, а се подписва от всички проектанти, включително и възложителя. Това беше от мене. Благодаря ви и довиждане!